Амин. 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 И дай благодата на избавлението и благословението на реката Йордан, направи избор на нетление, дар за освещение, прощение на греховете, изцеление на недъзите, съкрушителна за бесовете, престъпна за съпротивните сили, изпълнена с ангелска сила, да всички, които черпят и се причащават, т.е. пият от нея, да имат за очищение на душите и телата, за изцеление на страстите, за освещение на домовете и за всяка особена полза. Защото Ти си Бог наш, който чрез вода и дух си обновил овехтялата от греха наша природа. Ти си нашия Бог, който чрез водата потопи при Ноя греха. Ти си нашия Бог, който чрез Моисея проведе през морето еврейския род и го освободи от фараоновото робство. Ти си нашия Бог, който разби камъка в пустинята и потекоха водите, и наводниха потоци и насити Твоите жадуващи люди. Ти си нашият Бог, който при пророк Илия чрез вода и огън отвърна Израиля от нечестието на Ваала. Сам и сега, Владико, освети тази вода чрез Твоя свети дух. Сам и сега, Владико, освети тази вода чрез Твоя свети дух. Сам и сега, Владико, освети тази вода чрез Твоя свети дух. Амин. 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 Дай на всички, които се докосват до нея или се причащават, пият и се мият с нея, посвещение, здраве, очистване и благословение. Амин. И спаси, Господи, благочестивия, православен, български народ и христолюбивото наше воинство. Кажете всички амин. Амин. Спаси, Господи, и помилуй високо преосвещения наш митрополит Йоан, целия свещенически, дяконски и монашески чин. Амин. Спаси, Господи, и помилуй всички благочестиви православни християни, които присъстват тук и се молят. Амин. Амин. И запази ги по Твоя покров в мир, покори им всеки враг и противник, дарува им всичко, което биха просили за спасение и живот вечен. Да Твоето пречисто име да се слави от стихиите, човеците и ангелите, и видимите и невидими. Да се прослави Твоето пречисто име с Отец и Светия Дух, всякога и сега и во веки веков. Амин. Амин. Мир на всички ви, преклонете главите си пред Господа.